И здравейте хора, аз съм си Ракспеги и днес ще снимаме този мап, който се казва, не знам как, Parkour Space, да. Това е, сега разбрахте какво е и да започваме да го минаваме. Нещо ме е пуснало на геймът, не знам защо. Сето тия работи, това и това. Добре. Щом съм на геймът, значи е по-добре. За път ще побърсам. Направих 10 клипа, но 10 тяхното клипа се прецакаха. Няма нищо. Не ми пука. И сега сам. Ау, Jesus. Това не сте го чули. Ох! Някой отвън играе. Съм вътре. Аз съм до прозореца. Радост. Оу, Jesus. Не мога на целя. Пак ще стъпих тук. Като аз мога да направя тук. Майко мила. Не искам тук. Не знам как го минах. Тук има скелети. Черепи де. Jesus. Няма да... Глупост. Може да се читва. Против. Като казва, че не може. Ретард. Много може да се читва. Ох, направо летя. Майко. Щях падна и да умра. Като идиот. Няма се занимавам. Малко лаги. Защо съм на трето ниво? Трето ниво най-накрая много лесно беше. Само зомбита. Те не ме нападат, защото съм на геймът. Jesus. Добре, на къде са? Трябва. Път е 2 минути аз. Добре. Как мразя това. Така се читва. Какво? Излизам. Така много така. И ето така. Това ли е мапа? Не ме лъжи. 3 нива. Не. Той чакай, който го е правил. Сега ще му вздръва. Чакайте сега. Мапа ще му замине. Чакайте малко, хора. И ето ме, хора. Сега, който е правил този мап. Такъв гаден и кратък мап. Ето това ще става с него. Така, здраво. Целият мап ще се замине. Как ги мразя тези мапове? Толкова кратки, толкова гадни. Гръмни. Като лаги. Но лаги. Айде бе. Гръмна ли? Ще запаля още бе. Имам безкрайни тинтита, да бе. Хем пък не съм могъл. Ще ги нареда много. Така, цялите. Всичко.
и в лавата. Всичко живо ще се замине. Целият мап ще се замине сега. Който не знае. Знае. Ще гърми. Поне гръмна. Ще го гръмна, бе. Имам геймът. Имам креатив. Който не знае, иска да знае как ще се гърмят мапове. Е така. Цялото. Готово. Всичките да гръмнат. Те да гръмнат, бе. Те да гръмнат. А така. Гръмнете. Умрете. Не искам да ви виждам. Ох, лаги. Ах, не искам мен. Това не се запалил, Не се запалил, бе? Абе, ще го запаля, бе. Имам голям геймът. бе. Ще запаля. Всичко това ще го запаля. Най-краткият мап и най-гадният мап. Гръмни. Просто не се чупи, а гръмни. Искам да гръмнеш всичко. Така. Цялото. Всичко ще гръмна. Всичко. Така. Ейс. Ще гръмне. Бум. А така гръмни. Изчезни, бе. Тук мап. Добре. Точно така. Сега па и дъжд ще се завали. Не. Така да гръмне всичко. Всичко да гръмне. Всичко до едно. Много ги мразя тия. Останали са още малко. Останали са още няколко тинтита. Това ще стане с тях. Как ги мраза сам. Гръмни, бе. Изчезни. Не гърми. Гърмиш ли, бе? Лагиш, между другото. Гръмни. Изчезни. Така. Изчезни. Всичко да изчезне. Всичко да едно. Точно така. Това ще е от клипът, хора. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк и довиждане.